Джерри, скъпи младоженци, безкрайна вселената, наречена човешко любов. Да разведаме тайнството, което само пребъде един към друг и се слива в едно и целият свят се подбира светлината на душите и очите на сърцата. Днес, вие сте тези двама избраници, решили ръка за ръка да пребродят пътя на годините и с любов, с любов, своя човешки дом. Създайте деца и нека следвърния сън на техния свят да бъде вашето най-голямо човешко богатство. Уважавайте своите родители, доверете се на техния опит и знание, вземете най-доброто към тях и обладайте здравността и дивността. Драги хубави, приятели и близки на младоженци, нека си желаем да ви събират само радостни и хубави поводи. Бъдете скъпи и желани гости на тяхната златна и брилянтна сватба. Скъпи младоженци, и след години, когато смекът на времето ви постъпи, нека и тогава да остане млада, каквато е днес прекрасната ви човешка обич. Това най-висше чудо на поднебесния свят. Бъдете щастливи и утре, и във веки веков.